Ден като днешният, а именно 3 март, денят на освобождението на България от турско робство, трябва да бъде поставен на пиедестал. И това е нещо, което аз като бях ученичка не разбирах защо толкова много трябва да усещаме тази гордост ние българите от такива събития, защото не разбирах тези събития. Но вече съм пътувала на доста места извън България, срещала съм се с различни култури, различни народи и много пъти съм се замисляла. 500 години. Хора, това е повече, отколкото Израел са били под робство. 400 години са били те. Ние сме били 500. 500 години и ние все още днес имаме език, имаме култура, имаме народна музика, народни танци, народни ястия. Имаме тая култура и този дух, имаме обща идентичност, ние буквално си приличаме едни с други. Когато съм ходила в Англия, тези хора си приличат едни с други и аз не приличам на тях. И толкова често е така в различни държави съм се чувствала супер чужда и в момента, в който си стъпя на моята родна държава и се чувствам у дома, не просто защото тук съм израснала, а защото усещаш, че хората са като теб, ти разбираш кой си, разбираш, че не си като другите, ти си като тези хора, като твоя си народ. И само като се замислим, че 500 години са се опитвали да ни прокарат идеята, че ние не сме българи, че ние сме турци, трябва да говорим техния език, да вярваме в техния бог, да бъдем тях. И факта, че ние не сме се примирили с това нещо, че ние сме се дигнали и този наш бунтовен дух и непримиримост и желание за свобода, това всъщност е причината днес ние да бъдем свободни и да се разхождаме в собствената си държава, да говорим на собствения си език, да градим тук бъдеще. Хора, това е нещо, което трябва да бъде много оценявано. Затова в ден като днешния, според мен, е супер важно да говорим за тези неща, защото особено хората, които са в училище и аз, когато съм била в училище, не разбираш по този начин нещата, защото когато го учиш и когато ти е за теста, някакси не ти пука толкова много. Обаче, наистина има смисъл от това. Има смисъл да оценяваме тези дни, да оценяваме това нашето минало и това, че сме българи, това, че някъде там, назад в миналото, едни хора, които са като нас, с нашата кръв, са се надигнали и точно чрез нашия характер, който ние днес носим и нашето сърце, са ни освободили и заради това ние днес можем да сме това, което сме. Може да звучи малко прекалено патриотично, особено за някои хора, но според мен за всичко, което сме преживяли, през което сме минали, въпреки че не сме били самите ние там тогава, просто в съзнанието си трябва да носим а, това знание и това усещане и тази благодарност. И истината е, че точно в такива дни, особено в такива дни, ние трябва да бъдем патриотично настроени. Затова, българи, знам, че сте го чували доста пъти по доста поводи, но гордейте се, че сте българи, защото това е нещо, което никога не трябва да ни писва и дори млади, дори в училище, на каквато и да е възраст, трябва да имаме това усещане в себе си, трябва да носим това усещане на следващото поколение. И аз съм супер благодарна за това, че по някакъв начин ми се е прокарвало това в училище или през родителите ми, или през празниците, които празнуваме в нашата държава, защото това е нещо, което то трябва да попие вътре в нас и трябва да говорим за това, независимо колко години минават. Така че, честит празник, българи!